Д. Кръстев е Джамбазова. Основи на анатомията и физиологията. Чете Мария Захариева. Писта първа. Мускули. Физиология на мускулите. Мускулите на подбедрицата не са много големи по обем, но са твърде ефективни. Част от тях са двуперести с голям физиологичен напречник. Започват от тибия и фибула и от дисталната част на фемур и се залавят за терзалните и метатързалните кости, както и за фалангите. Разделят се на задна, предна и латерална групи. Фигура 5.67. Задната група е най-масивна. Повърхностно лежи триглавият мускул на подбедрицата. Здравото му ахилесово сухожилие се залавя за петната кост. Този мускул сгъва ходилото в горната скочна става, а две от главите сгъват и в колянната става. Разположените в дълбочина мускули се залавят за терзалните и метатързални кости, както и за фалангите. Дълги сгъвач и на пръстите и на палеца. Предната група е съставена от 3 мускула, антагонисти на задната група. Това са разгъвачите на ходилото, палеца и пръстите. Фигура 5.68. Латералната група е от двата фибуларни мускула. Това са пронаторите на ходилото. Те са сравнително слаби, което обуславя честите навяхвания от към латералния глезен. За масивната костна маса на ходилото мускулите му са сравнително малки. Те наподобяват мускулите на ръката, но функцията им е значително по-статична. Тези мускули движат пръстите, предимно сгъване и разгъване, и поддържат свода на ходилото. Фигура 5.68. Мускули на подбедрицата отпред. Физиология на мускулите. Мускулните, както и нервните клетки, се отнасят към възбудимите тъкани. Те могат да бъдат възбудени от химични, електрични и механични дразнители и да генерират акционен потенциал, който се провежда по клетъчната им мембрана. За разлика от невроните обаче, мускулите притежават и свойството съкратимост, благодарение на съдържащите се в тях съкратителни белтъци. Мускулите се разделят на 3 основни типа, които се различават по своята структура и функция – скелетни, гладки и сърцев, миокард. Скелетните мускули съставляват преобладаващата маса на соматичната мускулатура. Имат добре изразена напречна дъбразденост, прикрепят се към костите на скелета и съкращението им е под волеви контрол. Гладките мускули нямат напречна дъбразденост. Те са нехомогенна група и изграждат стените на вътрешните органи, кръвоносните съдове, дихателните пътища и други. Съкращението им е неволево. Миокардът има смесени свойства между напречно набраздените и гладките мускули. Съкращението му е неволево. Той се съкращава ритмично в отсъствие на външна инервация, поради наличие на спонтанно възбуждащи се пейсмейкърни клетки в миокарда. Осъществява помпената функция на сърцето.